Здравейте, прекрасни родители! От отдавна не съм ви правила серия кратки видеа и, честно да ви кажа, се вълнувам, сякаш ми е за първи път. Наскоро попаднах на една много любопитна книжка. Ето тази. Стара. В библиотеката я намерих. И какво ми хареса в нея? Хареса ми, че е построена на принципа на защо малките деца правят еди какво си. И си избрах някои интересни теми от книжката, допълних си мои. Надявам се и ваши защота и ще направя серия кратки видеа защо малкото дете прави. Темата на това видео е защо малкото дете обича да носи едни и същи дрехи. Често, вероятно и на вас ви се е случвало. Говорим най-вече за деца между годинка и 3, но това да ви кажа важи с пълна сила и за деца на 4, на 5, на 6, та дори и за почти 8 годишната ми дъщеря. И сега, къде е отговора? Ами чисто и просто, ако се замислите, в света на едно малко дете, когато той излезе навън и отиде в градината или в занималнията или в някакъв център при баба и дядо или където и да е било, това е една непозната среда. Има изключително много стимули, външни, които предизвикват на моменти стрес, тревожност, притеснение. И реално това, което нося всеки ден и ми е познато, ми дава усещане за сигурност, защото аз го контролирам. Отделно, децата на тази възраст почват да се разграничават от родителите си през това какво аз детето притежавам. А тези мои дрежки са нещата, които притежавам. И като дете, което има нужда да се чувства сигурно, сякаш е гушнало любимата си играчка, с която или заспива, или си играе вкъщи, така тази дреха, която ми е толкова мекичка и удобна, ми носи точно това вътрешно усещане за сигурност, за спокойствие, за нещо, което аз съм решил да направя. Замислете се, кои са онези неща, които детето контролира, когато е малко? Кога да ходи до тоалетна? Дали да яде? Защото ние може да му предложим, но дали ще го изяде, много зависи от него. Какво да облече, когато сме му дали тази възможност то да достига до дрежките и какво да играе, нали, с какво да играе. Така че любимата дреха, която ние често се дразним, че непрекъснато се носи едно и също и то вече е мръсно, е много по-важна за детето, отколкото си представяме. И сега, когато го знаем това нещо, какво можем да направим, за да го понесем? Първо, да го приемем, че е период, в който се израства най-често. Второ, да помислим, всъщност това, което е любимо на детето ми, може би е любимо не само заради външния вид, ами и заради материята. Как се чувства това дете с тези дрехи? Удобно ли му е, мекичко ли му е? И да преценя кои дрехи в гардероба му наподобяват като материя, като кройка, като удобство тези негови любими. Защото ако се замислите, ние често избираме и дрехи, които не са чак толкова удобни. Примерно жилетка с копчета. То детето не може само да се разкопчава от копча, обикновено на 3 години. Или по-тесен панталон, или по-широк долу, което се оказа, че пречело на дъщеря ми да тича. Аз не знаех, нали, тази мода. Или по-широк панталон, който ти се свлича и така нататък. Също можем да помислим за няколко комплекта от любимата дреха, така че да сме сигурни, че я изпираме. Трето нещо, което се сещам е, когато стане въпрос за любима дреха или аксесуари, да предлагаме на детето възможност, окей, служи любимата дреха и все пак да я съчетаем и с нещо друго чисто, което да е под нея, защото предвид, че е супер мръсна. Нали, давам го този случай, че детето е ползвало, изпотило и така нататък, вмирисала се и все пак от хигиенна гледна точка, нека отдолу да сложи може би потниче, тениска или каквото преценим. Също, помислете дали в мястото, което детето са му дрежките, няма твърде много дрехи. Защото, примерно вкъщи е скрин и когато дъщеря му я отвори и има 10 чифта панталони, блузи, рокли и така нататък, реално като погледне, то е пълен хаос. И понеже е хаос, мозъка казва: какво е това? Стрес. Търса първото и най-сигурно нещо и познайте любимите дрехи, естествено. Така че това, което аз лично съм правила е махам половината гардероб и оставам тези, които наистина съм преценила, че много доближават нейните любими дрехи.
3-4 панталончета, 3-4 блузки, видими пред нея. И наистина започна да избира повече да носи и другите неща. Просто по-малко неща, за да може да не се създава този хаос и стрес, когато се отвори шкафа. Също ви показвам нещо, което понякога и моето усещане, нали, какво ще кажат околните, всеки ден ходи с едно и също, цялата умърлена, но то вече е скъсано. Искам да ви покажа нещо, с което отиде моята 8-годишна дъщеря на училище и ще ви разкажа историята. Това е една нощница, ето я, от моето детство, тук с кадрички. И си е нощница, както и да го погледнем, и на едно слабо малко дете му седи като чувало. Не ми харесва как изглежда чисто естетически. И тя ми казва: мамо, искам много да отида на училище с нея. Тя ми е любима. И аз само правя така: стига бе, ти не си сестра ти, която е на 3. Ти си почти на 8. И я питам: мамо, какво усещане ти носи тази рокля? Защото, както ви казах, обикновено е свързано с някакво чувство, някакво усещане, което им носи дрехата. И знаете ли какво ми отговори? Чувствам се изключително нежно и красиво с нея. И аз си казах: а ти всъщност имаш нужда да занесеш това усещане с теб в училище. И тя каза: да. И аз казах: окей. Прецени, че след това ще имате физическо и ще тичаш много на двора. Прецени какво да сложиш под роклята. Тя отдолу си облече клинчи и блузка. И излезе така. Вътрешно бях малко такава: леле, как ли ще я гледат децата ми, ако и се смеят, ако и се подиграват. Даже на вратата й казах: сигурна ли си? Все пак това е нощница. И тя, знаете ли какво ми каза? Мамо, спокойно, то никой дете не знае, че е нощница, аз ще им кажа, че е рокля. Си казах: боже, цялото това, нали, какво ще кажат другите, всъщност е в моята глава. Детето има съвсем различно усещане за тези неща. Те толкова не се вълнуват какво ще си помислят или дали ще ми се подиграват. Защото те още не го носят в тази ранна възраст, да се подиграват. И след като отидох да я взема от училище, беше махнала роклята, нощницата, и си беше по клин. И казвам: къде е роклята? То всъщност се оказа, че тя е много неудобна за училище. И от тогава я носи само вкъщи, когато играе. Така че тук е това усещане, защо ви го казвам. Да можем и ние да се възпрем от тези наши представи, очаквания, изисквания и да позволим на детето да твори по неговия начин. Сложила съм си още едно листче, с което имам пищов да си подсказвам. И две неща също важни, си ги видях, че съм си ги написала. В някакъв момент любимата дреха толкова много вече не прилича на дреха, че настъпва момента, в който или трябва да бъде изхвърлена, или трябва да бъде защита сериозно и някакви кръпки да се слагат. Случвало ми се такова нещо. Не я махайте без знанието на детето. Или ако го направите, трябва да е през тип някаква фантазия, приказка, история, нещо да е приказно и вълшебно, за да не е травмиращо. Това, което ние сме правили, е любимата тениска, да започнем да обличаме Мечо, куклата в къщи. Имаме по-голяма детска кукла. Така че любимата тениска продължава да съществува в нашия дом и детето да си я вижда, то да я контролира, то да решава на коя играчка да я слага. Имам една такава, която съм я прешивала, съм я правила по-малка. Нали? Я изрязвахме и шихме, за да станем за другите кукли. Така че детето да може да има това усещане, което имам нужда, отивам да го видя, това познато нещо, което ми носи радост и спокойствие. Така че това, когато се износи като идея. И следваща идея, всъщност това ви го казах, когато изменяме функцията и да внимаваме, когато я махаме, как я махаме. Да е през типа на едно балонче, завързахме, отиде в звездичките в небето, нали, да разкажете някаква история. И, още нещо важно. Не подценявайте малките деца дори и на 2. Когато им избирате дрехи в магазина, отидете с тях. Нека те също да ви посочват какво искат. Защото вероятността това, което те са си избрали да си го носят, е много голяма. Така че включвайте ги отрано в пазаруването на дрежки. Това също много помага. Това е от мен. Надявам се първото видео от поредицата "Защо малките деца правят" да ви е било полезно.
Очаквайте и още. Защо малките деца се маскират, защо малките деца играят отделно или защо си дърпат от играчките, защо плюят храната си и така нататък са теми, които ще споделям тепърва. Ако вие имате също въпрос защо малките деца, пишете, за да можем да го разгледаме. Чао от мен!